Вие сте с предаването директно за културата и с мен Любомир Захариев. Темата днес е „Орли от пламък“ от Елена Хайтова. Това е книга, посветена на бащата на Елена Хайтова, Николай Хайтов, и нейният съпруг, писателят и поетът Никола Гигов. Навършиха се 100 години от рождението на Николай Хайтов. По този повод правим това предаване. Ще вземат участие писателката Елена, и публицистката Елена Хайтова и дъщерята на Елена Хайтова и Никола Гигов, художническата Елица Гигова, която ще дойде по-късно към края на предаването. Здравейте, госпожа Хайтова. Здравейте. Да. Да се спем на книгата на Елена „Орли от пламък“. В началото има едно стихотворение от Никола Гигов. „Два орела над горе Родопски“. За какво става въпрос? Самото заглавие. Да покажем книгата. Извинявай. Покажем книгата на Елена Хайтова. Да, „Орли от пламък“. Добре. Да, самото заглавие „Орли от пламък“. Или да покажа, че тези личности, за които става въпрос в книгата, са нещо като родопските орли. Или по-скоро наистина са родопски орли. А защо от пламък? Такъв въпрос задават много от читателите и от хората. Ами защото те самите, двамата по-отделно, а пък и общо, горят с тегобите, с радостите, и с историята, и с съдбата на своя народ. А понеже са смели, на всеки известен животът и смелостта на Николай Хайтов, и понеже са неустрашими като орли, всеки в своето място, затова и заглавието е това – „Орли от пламък“. И те двамата се борят, за да постигат своята свята правда, своята свята истина. Николай Хайтов за Левски, за своите постижения и доказателства в областта на гроба на Левски, а Никола Дигов за Орфей. Така че първият стих „Два орела над гори Родопски“ ни въвежда непосредствено в книгата, че ние ще имаме среща с хора, не някакви дребни душици, а истински орли, които заслужават поклон. Никола Гигов използва в своето стихотворение думата ветробой. За първи път я срещам тази дума. Да, до гърдите свири ветробоят. Ами това е фактически, самата дума разкрива бой на вятъра. Ако някой не е ходил в Родопите, не е спал под буриките, не е усещал родопския климат, не може да си представи какво значи ветробой. Вятърът бие, сърцето бие в унисон с вятъра, и ти усещаш родопската природа, както за първи път и Николай Хайтов се среща с нея, както и Никола Дигов се среща с нея. Това е ветробоят. И отвътре, и отвън човека го усеща, който е и горски човек, който е и поет. В началото на книгата има един цитат от Николай Хайтов. Мене викането не ме смущава. Нито козните, нито плюнките. Аз идвам от гората, където са ми кастрили. Как ще им коментирате този цитат? Да, където са го кастрили и при това с брадва. Ами, вижте, Николай Хайтов е известен не само като голям писател. Той е известен и като борец с хайтовата си дързост. И там, където е работил като лесовът и в Родопите, и в Рила, той е изключително честен като човек и винаги се сблъсква с неправдите по пътя си. И затова пък и не премълчава истината.
в горските стопанства, в Девин, в Саперева баня. Той въвежда новости, които на тогавашната власт не са се понравили. Как така някой самичък ще въвежда такива новости, ще шие костюми, с които да излизат на парад работниците, ще им строи сграда. И затова Николай Хайтов е получавал и мъмрения, и свързани с наказания, и с изключване от партията. Да. Това значи сечене, и той яко сечене с брадва, когато не си послушен. Така. Но думата послушание изобщо не е по, така, по характера и по методите на Хайтов. Затова яките критики значи сечене с брадва. И козни колкото щеш, т.е. с сплетни, доноси, какво ли не щеш. Но за това пък той си имаше една максима. Всяко зло за добро. Да. Става, как става първата среща на Николай Хайтов и Никола Гигов? Никола Гигов е бежанец от Западните покрайнини, но живее в Родопите и обикаля с Родопските гори като журналист. Той работи като журналист с селища, различни градове, села обикаля. И попаднал е в Девин, твърде, още много далече преди да се запознаем ние с него. И на Девинския мост той се вижда с няколко души и с един така, както го описва, така едър човек, но с много хубав син поглед. Никола Дигов също имаше син поглед и това също ги сближава, като родопското небе, сини очи. И Никола Дигов във вестника води културния отдел, слушал е за Хайтов, но изведнъж му се случва е така пък да се види с него, веднага го познал и така непосредствено приближава и казва: навярно вие сте Николай Хайтов, не се лъжа. А пък Хайтов казва: да, не се лъжете, Николай съм, макар че аз бех Никола като вас, но си приших едно и кратко накрая и станах Николай. И така Гигов се запознава и казва, че срещите на мост са съдбовни. Да, точно така. Да. Защо са срещите на мост са съдбовни? Еми, защото общо взето на мост се срещат хора и стават по-любезните. Или се разминават, или пък спират да поговорят. Моста свързва двата бряга. Това показва косвено, че те ще се свържат и за бъдеще, както по-късно стана чрез мен тази връзка. Никола Гигов има една студия, Николай Хайтов, българския Джек Лондон. Верно ли е това сравнение на Николай Хайтов за Джек Лондон? Твърде верно е, защото Никола Гигов изпитваше дълбоко преклонение пред Николай Хайтов, пред неговият дързост, пред дръзкия му характер, пред неустрашимостта му и желанието да се бори с всичко. Но той не можеше да забрави и никога не забрави бедите, през които минава Хайтов, за да стане така известен. И също както и Джек Лондон се бори, за да утвърди себе си като писател и как в началото не го печатат, какви трудности среща. Чак вече, когато започва неговия възход, тогава той печели. Тоест много е дълъг път на Джек Лондон до стигането до световната му слава. И тази постоянност, което го изисква талантът, тази борбеност на Джек Лондон, разбира се, го сближава с Николай Хайтов. С тази разлика обаче, че Николай Хайтов, аз го слагам, нека не звучи пресилено, по-високо от Джек Лондон, смисъл като характер. Защото Джек Лондон слага край на живота си, а Николай Хайтов се бори до последно като голям мъж. И Никола Гигов има така странни, има перипетии в живота. Първо бягство от Западните покрайнини в България. Да. След това, когато работи по различни строежи, защото някой го натапя, че паметник на Сталин ще падне. Да. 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 И, точно така. И той разказваше за това в Сиреб, живота ли беше? Да. Да. И той е претърпял немалко крушение. Никола Дигов е изключен от университета по време на унгарските събития. Да, точно така. Да.
но той не потърси реванш и големите мъки, които е изпитал, не искаше да му се осребряват с пари. Изключително честен и скромен човек. Да, човек беше, на идеала. Той беше много скромен и деликатен човек. Да, да. Той участва с вас в едно предаване, после Бог да упрости причина. Кога Никола Гегъл става кореспондент на списание Европ? През 1979 година се оказа, че списанието се чете много, но трябва да има така като генератор някой, който да зарежда списанието. Да. Както казва баща ми, трябва да има кой да поддържа печката, т.е. списанието. Трябва да се берат материали, да се слагат дърва. Да зареждат печката. Да, да. Ами, тогава той се притесняваше да не би да кажат, че Хайтов назначава зеци. Но какво притеснение трябва да има? Когато един човек е талантлив и когато се вижда, че читателите го искат и го четат, аз така си мисля. И баща ми го взе на работа при себе си, но не без позволението на тогавашния окръжен комитет, който одобряваше всичко. Така че не е по негова воля, с настояване на партийните кадри от Смолен. И те, понеже Смолен винаги се е смятал като край, така, край на България, и трябва да има повече предимства, хората да се приобщават към вътрешността, да. Българите мухамедани. И затова се реши, че трябва списанието да има кореспондент, за да може да изпраща най-типичните, най-характерните материали за района. За историята на българите мухамедани, които са всъщност българи, за строителството, за живота в Родопите. Така че Никола Дигов стана тогава кореспондент и беше 13 години. Това е първият редактор-кореспондент на списание, забележете, на навестника на списание. Но той пътуваше всеки месец до София заред колеги, подготвяше материали, търсеше външни автори, заздрави този авторски актив, да пишат повече хора, не само той, еднолично, а работеше за създаване на авторска мрежа. Да. Вие пишете, че в Родопи направиха първите си литературни опити отец Константин Канев от Момчиловци и Петко Карапетков от село Славейно. Да. С какво можем да запомним тези двама творци? Аз се спомня, отец Константин Канев имаше в Родопски съзказания или Юдина Лайла един изключително пократителен разказ за Штъркала и Штъркиницата, който един друг Штъркал я отнема и тя отпътува на юг. Штъркала остава. И след това пак се завръща. Това беше много поетичен разказ. Да, да. Ами, баща ми общуваше с хора от Родопите, без да има предпочитание какви ще бъдат по чин. Общуваше и с попове, и с ходжи. Просто той не далеше хората по някакъв признак, а гледаше да са човечни и най-важното – талантливи. Беше видял в Константин Канев един родопски софроний, който събира документи, събира архиви за село Момчиловци, най-българското село в Родопите. Петко Карапетков беше читалищен деятел, който също събираше материали за историята на Славейно. Но може ли си представите, не се издават лесно селищни книги. Да. Един дава материал, друг казва, че този не е хубав, да. Започват някакви такива разправи, мания за първенствуващ, да, който ще даде повече материал, че неговият е такъв. И много, много трудности имаше. Баща ми знаеше как стават тези неща и подкрепаше тези хора като местни, като краеведи. Защото казваше, да, че всяко село в България, дори всяка махалчинка, трябва да си има своя история. Какво хубава дума? Махалчинка, да. Трябва да стои по родовски, умалително, по хайтовски, колоритно. Всяко село
независимо къде се намира, защото това са бели петна от, в нашата история. И тъкмо за това, че те са тези махалчинки по-забутани и далечни, може би са съхранили нещо типично българско. И затова той подаде ръка и на двамата да издадат историите си за Петко Кра Петков за Славейно, Константин Кане за Мовчулци. И с 300 зора излезоха тези книги, макар да, че имаше... Ама в издателство на Отечествения фронт, мисля, че да, ги издали. Да, и да, по изричната препоръка на Николай Хайтов. Това да, е така. Той е не така, само, че ги насочваше да пише, а ми се и застъпваше, защото по-рано издаване, книгоиздаването беше трудно. Да, трябваше гореща препоръка и заслуги и така нататък, но благодарение на Хайтов той не жалише. Така е, да. Той беше член на ред колегията на, да, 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 на Отечествения да, фронт. Да, да. И така Константин Канев остана не само селищен монограф, той се утвърди като писател. С много красиви сюжети. Просто Йовковски. Да, точно така. Йовковски пламък сюжет. Да, сюжет, да. Така, е, така нежен, докато Хайтов е по-бурен, да, нали, по-първичен, с по-първични да, да, страсти. Е, е. Диви, макар диво-дивни да бъдат. Ти, нали, да. Спомняш ли си отец Константин Канев? Да, ходила съм много пъти от тях на гости. Той там стопанисваше църквата Константин и Елена. Освен това, това е селото с галерия, музей-галерия. Той да, имаше страхотно чувство за изкуство. Да, и да, подкрепяше като свещеник чувството да, за изкуство в това село. И всички, които идваха в Момчулци, питаха къде е картинната галерия с страхотни картини от български живописци. И включително и от Момчулци Михаил Карапълнов. Да. И също така и много архивни неща от бита на Момчиловци и църквата, която е признак за български дух и християнски да, дух. Да. Какви заслуги има кореспондентът Никола Гегов за увеличаване тиража на списание Родопи? Колко села обикаля той? А той обиколи 240 села в Родопите. Да, да. Просто той не беше така книжен кореспондент за бюрото да стои. Журналист, искам да кажа, не, като журналист и кореспондент, а ходеше, пътуваше, уреждаше срещи с писания Родопи, правеше своите срещи с родопчани, благодарение на неговата подготовка преди това. И се срещаше с хората и показваше списанието сладкодумци, рекламираше сред тях тези рубрики и затова тиражът започна да расте. В началото малко бройки, после 4000, после 20 000 стига тиражът на списанието. Във всеки български дом, както имаше диви разкази, така започна да се появява и списание Родопи. И това благодарение на Никола Дигов, който да, не жалеше сили и време да, да пътува. Аз си го спомням Николай Хайтов. От 9-ти клас аз бях член на един бургаски литературен кръжок. Така. И той дойде в едно читалище и там направи своеобразна лекция на, за българската литература. И си го спомням как... това си спомням. Едно е да кажеш с удоволствие, а друго е да кажеш кеф. А, да. Когато трябваше да защити използването на турцизми. Да, да, точно така. Да, и казва, кажи сега чеверме. Да, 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 да. По друг начин. И кажи нещо да ти прави удоволствие. Кеф е най... Да, да, да. Така, точната дума. Да, то точно така. Защо много автори се хвалят, че са имали контакти с Николай Хайтов? Верно ли е това? Мисля, че... Еми... Аз съм се запознал два пъти с... Да. Николай Хайтов в 9-ти клас, когато дойде в Бургас и след това към когато беше на преместен писателския клуб на Пустат Славейков. Да, да, да. Ами верно е, защото името Хайтов говори много. Той е известен писател и сценарист изобщо и в България, и в чужбина, така да, че е чест да бъдеш на приятел на Хайтов, но аз се съмнявах много в тези приятелски чувства на хората, които парадираха, че са му приятели, че са близки, а по време на атаките, които получаваше той, никой не се обаждаше. Обаждаха се съвсем непознати хора. Разбира се, имаше много приятели истински, но имаше и много такива, които искаха да се кичат със слава, че го познават, а в такива моменти критични, когато едно топло рамо се иска да ти се подложи така като подкрепа, точно от тези, които се хвалиха, нямаше
подкрепа и помощ. Къде се появяват за първи път уникалните диви разкази? Ами, диви разкази се появяват за първи път в Смолинския вестник Родопски острим, където културата е завеждаше Никола Гигов. И оттам идва и неговата любов към Хайтов, защото още тези разкази, които той е публикува, не са били известни. Той самия е бил един вид този, който им е давал карт-бланш за вестника. Там излизат мероприятия Скоч, т.е. Мерак, първо име на Мерак, Черното пиле, по което сега Марио Скуркински направи чудесен така моноспектакъл, и Изпит. За кацата, кацара с кацата, който е. Това са първите разкази, които излизат в Родопски острим. И тогава хората започват да се интересуват, така започват пътя на диви разкази от Смолен, от Смоленския вестник. И фактически после от към България и към света. Значи пак Родопите са люлката на раждането сега, и публикуването. Кого ценеше Николай Хайтов най-много в българската литература? Еми, най-много и с поклон го ценеше това Иван Вазов. Да. Той има едно изказване, че се е учил от Иван Вазов, Йордан Йовков и Илин Пелин. Илин Пелин, да. Да. Захари Стоянов? О, Захари Стоянов, разбира се. Той за историята на български народ, за априлското въстание, за образите на Ботев. Да. И другите наши войводи смяташе като настолна книга, а по-като документ. Да, защото да. Той винаги имаше така вълчи стръв към документа. Като документална книга, а като патриот и като поет високо и така голям. Като художествено майсторство. Майсторство Вазов. Да. И Захари Стоянов. И Захари Стоянов и Вазов. А след това Елин Пелин и Йовков. Защото казваше, че те са ярко национални. И тъкмо защото са ярко национални, те са и международно признати, защото ние влизаме в международната книжнина чрез ярката си национална самобитност. Трябва да бъдеш национално самобитен, за да те харесат. Обаче Йовков не получава достатъчно признание. Един турски професор, който е бил в Америка, го дава за пример, че Нобелът комитет не е забелязал Йордан Йовков. И един друг, Валтер Моро, италянец, литературен историк и критик, пак говори за също, че не е достатъчно забелязан Йовков, за да бъде нобелист. Правилно. И много още такива автори, които не са така забелязани. Дали нарочно или просто поради не е така всеобхватност на... Поради завист, може би, на вътрешна завист в авторите. Да, както за България се говори, че нямаме Нобелов лауреат заради завист. Но Хайтов без малко да стане, ако беше жив. Да, обаче... И Радичков също беше така номиниран няколко пъти, но все още се разминаваме. Макар, че вече всичките ни кумшии са Нобелови лауреати. Да, има в... гърците там, сърбите и така. Да. И това. И румънците. И румънците. Да. И турците, да. И турците. Само ние така сме останали като сирачета. Да. Да, а има какво да дадем. Нобел комитет изпълнява и политически задачи. Несъмнено. Да. Аз имам винаги резерви към всяка една награда, която се дава. Или включена политика, или някакви лични такива предпочитания. Да. Не е обективно, според мен. Защо опрекват Хайтов във вестник Работническо дело? Вредителство на един специалист. Ох, това е ахилесовата пета. Ами, както казах още в началото, че са го кастрили с брадва, където идва от гората, работейки в своята насока като лесничей и ръководител на технически обекти. Той се натъква на някои известни хора, партийни ръководители, които са взимали от народната суфра, а пък са изисквали от другите да не правят това. Една нощ той вижда един там ръководител, който взима царевица и скрива и се я носи в къщи. И вижда го, обаче нищо не казва. Някой друг, баща ми е против всякакви клевети и така натопяване на хора. Да. Но друг го издава
И той мисли, че Хайтов е направил това. Да. Пък му е бил черна овца Хайтов с неговите самостоятелни такива въведени и свободни виждания на професията. И написва срещу него донос и в работническо дело кореспондента на този край специално написва донос за Хайтов за вредителствата на един специалист. И това нещо му черни целия живот. 54-та година излиза тази дописка. Ми какви вредителства човек, който иска да помогне на работниците, да ги облече, да им създаде самочувствие. Какви са тези вредителства? Забележете. И това ще му остана като герб така. Идваше ли случай да получи той награда някаква веднага? Дописката в работническо дело еди кога си, от 54-та година. Хайтов е такъв специалист. Айде, започва разсейване от това. И въпреки всичко, аз за това смятам, каквото и да пишат срещу теб, каквото и да правят, като си характер, като Хайтов, ти си получаваш това, за което си бил назначен. И той все пак получи Димитровска награда за диви разкази, защото безспорно книгата трябваше да бъде наградена. Да. Сега... той беше в Радуил в Лесничей. Лесничей, да. Да. Със семейството беше там и съпругата му Таня заедно, отглеждат пчели. Въобще има и романтични периоди в неговия живот. Таня Хайтова... Защо е бил изключен Хайтов от БКП? По този повод ли беше? Не. Той работеше в Лисичево и в Девин. Да. Еми, не по този повод. Той след това отива в тези, като напуща Родопите, отива в Сапарева баня и в Радуил. Там за друго. Еми, за неговите неподчинения, за въвеждането още тогава на някаква пазарна економика. Т.е. прави така, че работниците секат дърветата, които са негодни, строят си свои къщи, започват да богатеят от с собствен труд. Да. Така. И затова Хайтов се оказва, че над плана, който се прави за горите, това са еднолични неща, непозволени, и обвиняват го в неподчинение към политиката. Да. И не го викат да му съобщат наказанието, така го изключват без той да разбере. Да. И втори път приемат го пак в партията и втори път пак го изключват и искат да го поканят, пак казва, не, повече не, ще направя бели, само влизам, излизам. Да, разбира се. Няма смисъл. Да. Какво е отношението на Николай Хайтов към таланта? Да, това е с малко по-дълга предистория. Той е приятел с Орлин Василев, един чудесен автор, който младите хора днес не го знаят, но и драматург, и така добър приятел на Хайтов. Но той си имаше една такава специфична роля или привичка – право куме в очи. И още в началото започва да сече вече не с брадва, не с действителна брадва, а с писателска Николай Хайтов. Ела тук, господин Чу, да те видя с тебе. Какво си написал? А знаеш ли какво е това? Знаеш ли защо го писал? Как така ще пишеш есе? Аз не смея да пиша есе, ти ще пишеш есе. И уж са приятели, обаче той го скастра солидно. И баща ми много дълго след това смяташе, че това са ценни уроци на Орлин Василев. Обаче, ако имаш характер да удържиш... И той един път се връща и казва, от мен не става писател, отказвам се и тръгвам да ставам и миньор. Просто се отказва в случая, но след това си мисли и казва, не, трябва да удържа. И зато и когато идват хора при него за съвет и той внимава да не направи така, както Орлин Василев му дава съвети. Строги, сурови, справедливи, но ако не си човек с характер и така с по-голям оптимизъм и правилен поглед към творчеството, може да изпаднеш в криза и да се откажеш. Затова той подаде ръка и на Петко Карапетков, и на Константин Канев, и на много млади хора, които по-късно за благодарност се опитаха да му забият нож в гърба, но той не е привърженик на максимата парен каша духа.
Независимо, че са му забили нож гърба, точно тия, на които е помагал, той не спираше да помага и да поощрява хората. Това е доброто сърце. И моят тъст, Владимир Свидетел, беше голям ценител на отец Константин Канев. Той, той си заслужава. Е, заслужава, разбира се. Защо Николай Хайтов не разрешава да изнасят, да изнасят рецитал на Никола Гигов в Смолян? Вижте, баща ми за мен е свят човек. Винаги цял живот съм се учила от него. Няма нещо, където да го пипнеш и той да не издържа на оценката човешката и на роднинската. Но специално по въпроса с роднинството, той си имаше един минус, да, който аз не харесвам. Той страдаше от тази болест, да се каже, че ще го обвинят, че лансира роднини. Даже казваше на Никола Дигов, аз казвам, съм те ощетил с моето роднинство. Защото ти, ако не беше роднина, щеш да получаваш много повече помощ от мен. А така хората ще си кажат, че помагам на роднини. И в Смолен, когато се честваше годишнината на Никола Дилов, аз рецитирам добре, той беше ме поверил да направя рецитал по негови стихове. А баща ми пристига да провери как са нещата около честването на юбилея. И като разбира, че аз ще изпълни рецитал, казва, а не, тая няма да я бъде. Аз съм председател на Съюза на писателите. Правя юбилей тук, нали, на своя зет. И на ту отгоре моята дъщеря ще изнася рецитал. Ей, това какво е сега? Какво ще кажат хората? А обаче Никола Дигов, за разлика от Хайтов, имаше също твърд характер, но много кротичко така реагираше. И каза, как така? Елена се е готвила отдавна. Аз възлагам на нея и вярвам, че тя ще изпълни много добре, най-добре моите творби. И затова смятам, че тя ще изнесе рецитала. Баща ми казва, не, няма да го изнесе. А Никола Дигов казва, е как Елена ще се разплаче, как ще гледам на сълзените очи? А Николай Хайтов отрича, аби ти много не уйди свеж на жена си, т.е. на дъщеря му. Не дей толкова да я огаждаш. Но разбра, че Никола Дигов няма да отстъпи. Аз изнесох рецитала и получих лично от баща си поздравление, че съм се справила добре с задачата. Значи аз успях да го убеда, че не бива така към роднините да е толкова твърд и безкомпромисен. Трябва малко по-отстъпчив да бъде. Защо Николай Хайтов и Никола Гигов много се допадат по една тема? Отношението към българите мохамедани. Да. Най-напред, като се погледне Николай Хайтов, почти всичките му произведения са разказите. Дивите разкази са изцяло с българите мохамедани, защото той казваше, че и се изклени на Козия Рок, защото там става дума за българин, там, българин, българска девойка и така. Да. Но после другото издание на Козия Рок пак имаше включени други герои. Да, французите го правиха. Той не беше така известен, както той е на Методия Андонов, но беше втори век. Искам да кажа, че Николай Хайтов казваше, че българите мохамедани са много интересни за описване, защото те са като ръбестите камъни. Има къде да спреш, не са така гладки, а за един писател е много интересно да има къде да спре, да види къде, какво се е зачекнало, как се е образувало, какво е станало. Просто интересни съдби има, тъй като Гигов казва, че родопите са една Шекспирова драма. И Стефан Веркович и Никола Голганов говорят за същото. Деца са източници на тракийски фолклор. Тракийския фолклор и песните, които са най-хубави. Никола Дигов също има много от своите герои, които са българи мохамедани. И той беше писал разкази «Планини от разлъка, планини от любов». Как фанатизъм... Много древни думи са със съхранение в българите. Верския фанатизъм пречеше да се жене, да кажем, мохамеданка, която също е българка, за християнин. И тези, докато се преодолеят, тези различия, всичкото това, наистина планини от разлъка, за да се стигне до истинския образ. Че двамата с много топло отношение към българите мохамедани. И като образи за описване, и като душевност. Да. Чиста, запазено българското. Те са повече българи от християните даже. Да.
как Никола Гигов навлиза в митологията на Родопите. Той е от Запада и покрайни. Описва как бягството си от Сърбия в България. Той е от западните покрайни. Да, той за цял живот остава определящо в творчеството му темата за западните покрайнини и с болка говори за тях и посвещава 4 от най-хубавите си книги с да. Свиреп живот, да. Трънен венец от рая, Бежанци и вълчи балади, посвещава да, да. На западните покрайнини. Но когато избягват, идват в България и като минават граничната бръзда, целува българската земя, която всъщност е и негова земя, тогава изведнъж той, като идва в България, решава, че трябва да се захване с някаква тема, която е значима, както и Хайтов беше казал. Че в живота трябва да те възхищават силните хора, да не се ровиш в мръсното пране, а да изобразяваш техния силен живот. А Никола Дигов чете още отдавна книги за Орфей. Да, да. Легендите да. На Караславов за Орфей и Евридика и решава да започне тази личност го привлича, траките го привличат, да. Орфей го привлича и започва да се занимава с Орфей. И оттам с тракийските думи, тракската писменост, защо изчезва по-късно траките, защо изчезва техния език. И така започва да събира думи към 4000 думи, която книга аз издадох той като почина, изворче мило незнайно. Колко думи събира Никола Гигов от родопския диалект? Ими над 3000 думи. Да. Те, казва, са бисерчета, да. Защото, както и Хайтов, вижте как ги сближава това любища към диалекта. Няма сив поток, когато има диалект. Това са едни цветисти думички, които разшенват, раздвижват речта и я правят по-лесно възприемаща се от читателите и правят техните произведения по-силни и по-хубави. Какво казва Николай Хайтов за езика на своите диви разкази? Но когато се прави нещо с мярка, то е баш стореното. Да, да. Аз наричам писането и от двамата точно като да се върти родопско чеверме. Е така хубаво се върти да се изпече и те двамата така работеха над усъвършенстване на своя език. Да се донатъмани, да се измисли нещо по-красиво. Простичко да се каже, но това именно е великото. И с повече думи на героите, които се характеризират. Народния говор. Какви доказателства открива Никола Гигов за тракийска писменост в Родопите? Е много интересен въпрос. Да, Никола Гигов беше включен за неговите изследвания за Орфей. Той издаде 12 книги за Орфей. И беше много радушно прият повечето от учените по света, отколкото от българските учени. Те както смятаха, както за Николай Хайтов, че трябва да си гледа диви разкази, да. Да не търси гроба на Левски, така и за Гигов да си пише поезия, да не се занимава с Орфеевите, с тракските знаци. Но какво казва един или друг, не пречи на големия талант и на човека, който иска да се занимава с голямото дело. Никола Дигов обиколи, както казах, 240 села и в района на Гела и на Широка Лъка той откри 5 плочи с древна писменост. Да. 5600 знака. Разчиташе ги чрез методи на зумиране, оголемяване, намаляване, разчете много неща и ги даде, дето се казва де-факто на учените, да ги прокоментират, да ги видят, да ги проверят, ако трябва пък и да ги сложат като основа на някои произведения. Нямаше такава мания да се каже, че той е открил, видите ли, това и това. Както и Хайтов това правеше за Левски. Единия с Левски, другия с Орфей. Всеки задълбочен до мозъка на костите си в своята тема. И така Гигов предизвика световен интерес и беше номиниран за класацията, точно за тези открития, от Американски биографичен институт, класацията Великите мъже на 21 век за Орфей. Ако беше в друга държава, щеше да бъде позлатен. Да. Но в България, вместо да му ръкопляскат,
подминават просто тези негови открития, макар че той получи международни награди. Знаят го като един от най-задълбочените орфисти. Заради този му труд да ходи, да търси, да разчита плочи, древна писменост, да ги извади от земята, те са заровени, за да не ги откраднат някой и така нататък. Има там... има първият там откривател по тракийската на траките. Александър Фол. Да. И Вячеслав Добруски, след това бил Богдан Филов и Александър Фол. Да, да, да. И Иван Маразов. Да, Иван Маразов, дето е известен тръколог. Да, да. И Валерия Фол след това пое. Да. Аз тази книга дописвах в Казанлък, да, за да бъда по-близко долината на тракийските царе, да, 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 да усещам и духа, да, на Никола Дибов. Да, да, да. И да усетя това негово усещане за Орфей и за траките. Точно там. Гробниците, където са. От кога се нарича Яврово родното село на Николай Хайтов? Откъде се наричат? От един турчин, който гледал хорото. Да. Някой казва, че Яврово носи корена си от Явор, но това не е така, защото и хората го знаят, че те са фолклористи изявени, певци, да, явровци изтъкнати. И когато идвали там да посетят техните тържества, един турчин възкликнал: а Яврум кьой? Да. Значи Гиздоса, каква Гиздово село, да. Гиздово село там, да, носи съзнанието. И наистина баща ми го смяташе, че това е пъпът на света според Хайтов. Яврово е пъпът на света. Явровци са най-добрите хора. Родно място. Колко братя има Николай Хайтов? Има ли и сестра? Имаше. А, да. Такова. Ами, баща ми имаше двама братя. По-големият Георги Хайтов, който беше учител, изтъкнат така педагог. И средния Ангел Хайтов, който беше пожарникар, и тримата работливи хора заедно, но само Хайтов се занимаваше с литература. Обаче при една от посещенията си в Яврово, аз се срещнах с една жена, която каза: Ленче, знаеш ли, аз съм ти на тебе леля. Та съм сестра на баща ти. Аз се очудих как така. Аз не знам пък баща ми да има сестра, пък откъде е това чудо. Но случай е такъв. Тази жена се казва Живка Енакиева, известна учителка, която е била в семейството единственото живо дете, което се ражда. Всички други деца се раждат и измират. И тогава тя така обърна, майката на тази Живка обърнала поглед към баба Катина, моята баба, майката на баща ми. И тъй като тя отгледала три деца, нали, Хайтов, Ангел Хайтов, Николай Хайтов и Георги Хайтов, решили, че това семейство е много здраво, със здраво поколение, и се уговорили майката на Живка като бебенце да я остави повита на стълбите на една църква. Все едно, че е така изоставено дете, и да мине оттам баба Катина, моята баба, майката на баща ми, и да вземе той дете. Все едно и се пада като на трите момчета, като сестричка да го вземе със себе си. Но в това време излиза майката на Живка и дава 2 лева на баба Катина и казва: я ми продай това дете на мене, че аз и нямам детенци, пък ти имаш 3 сина. И баба Катина дава и взема 2 лева, защото по този начин все едно тя си купува късмета, майката на това дете. Купува му късмета да не умре като другите деца. И така тя става, тъй да се каже, не кръвна, но символична сестра на баща ми. И той винаги е казвал: сестро, тя бате. Та така се говори, че тя е не кръвна, ами така символична роднина на Хайтов. Как общува селените от Яврово с Николай Хайтов? Ето, тук този въпрос ме навежда на мисълта, че Николай Хайтов има и Чудомиров хумор, да, в своето, да, творчество. Така е. Така да.
Той в селото си, в неговия дом, всеки може да влезе да разговаря. И си има двама, има си много приятели, така от тях записва всичко, техни спомени, разкази. И Гаванозът и Личо Пендев, те са двама от любимите му герои, които се срещат и си приказват за куковиците, за цървите в черешите, цървите в черешите, и си правят едно такова обобщение, че когато куковиците изядат черешите, а пък червите също преди това се мушкат в черешите, а куковиците ги изядат, ние казваше едем на някому цървулите. Е, така просто тия селски разговори той ги записва и му е драго, че хората си говорят, излизат си, като излезат и си говорят, си събират тревичка за домашните си животни и му е приятно да бъде сред тях. Не го чувстват като писател по-горен, чувстват го като човек, когато трябва да получат с нещо, да му разкажат нещо интересно. И той, и той така разказва. И напомня на Елин Пилен. Да, напомня за неговите герои, да. Пижо и Пендо, там, да. За байловците, хитроумните шопи. Да, да, точно така е. Как общува... Да, какво мисли Николай Хайтов за занаятите? Да. Ами, когато му работят в село, на къщата, той си плаща, нали, на да. Хората, които работят. И някой от тях, това са селските хора, честни хора, му предлагат да му направят електричество, да. Или друго, без той да плаща. И така един Васил Бурдев му прекарва тока, и баща ми отива да си уредят сметките да му платят, а Бурдев казва, ти написа цяла книга за история на Яврово, нека пък аз да ти подаря тока. А той казва, не така, приятел. Първо трябва да уважаваш занаята си, тогава другите ще те уважават. И ето такъв случай заляга и подобни също в разказа Изпит. Да, е точно така. Да, разказа Изпит, където кацаря слиза да си докаже в дерето долу, че тази каца е здрава, защото е направена майсторски, защото занаята му иде от ръки. От кога наследихте любовта към гората? Аз ли? Да. Ами... Баща ми живее, аз впрочем живее с баща си, още от пелени. Той заедно с майка ми са били на Персенка и той ме качвал на своята колиба, тази кобила, Стела, и ме разкарвал из пътеките. Майка ми се е притеснявала да не се прибия, той да не ме изпусне. Но така изглежда, у мен се е вляло това чувство на горския вятър, така топлината на тази кобилата. И просмукана съм с тези чувства на гората. Сме живяли и в Лисичево. Да, там. Да. И там съм обичала пък да се обличам така с бели чорапки и обувчици, защото съм смятала, че баща ми ме харесва, когато съм хубаво облечена. Това е детското мислене. За него нямаше значение обликовото. Ставаше въпрос духовното, което той ми предава. И че детето трябва да расте закърмено с средата, в която живее, и непременно да чува горските песни и светът от света на дивната гора, която той обича. Тук е редно да споменем и Бодливата роза. Една книга на Хайтов, която може да се послужи като указание на всички български еколози. Да, тя получи награда, защото тя беше една от първите обвинителни актове за замърсяване на природата и за бъдещето или за днешното глобално затопляне, което води към катастрофа човечеството. Първата книга? Няма други по това време. Точно това е. Има един разказ от Диви разкази, Дервишово семе, който е, може би, най-екзистенциалният разказ от Диви разкази, заедно с Козия рок. Но докато Козия рок бе филмиран, за Дервишово семе забравиха. Мнозина забравих. Аз призвавам онези, които са забравили Дервишово семе, да го прочитат. Той е изключително дълбок разказ.
Разкошен разказ. Учениците го учиха в 8-ми клас. След това е да. Дълбок разказ. Не, дълбок, така... да. Според мен не са били толкова зрели, за да го преценят. Да, точно така. Би трябвало точно в по-зрела възраст да се да. Подходи към този разказ. Това е да. Семето за рода, който се продължава. И пак за темата за отмъщението. Да, но обаче... да. Да, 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 да не отмъстиш на най-големия си противник. Да, това само Хайтов може да го направи. Така е. Да. Мислиш му 300 видове смърти за отмъщение и като видиш, че любимата ти жена обича този човек, нали? И ти, ако си срещу него и отмъстиш, значи убиваш и нея. И затова вместо да му отмъсти, той сякаш му става помощник. Помага тя да носи дърва и да го гледа като болен. В архива на Николай Хайтов има голям раздел, посветен на Васил Невски. На всяка родопска легенда, на всяка дума има посветени страници. На всяка родопска дума. Аз съм го виждал този архив в Сачо Хайтов. Да. Да, отдавна. Да. Какви бяха най-честите събеседници на Николай Хайтов? С кого се пишеше писма? Ами той обичаше да си пише с много хора, предимно обикновени хора, така от селата, защото във всяко едно писмо виждаше някакви бисерчета, казани пак с такива прости думички, но много силни. И на мен ми е известна кореспонденцията му с Асан Мешов, да, герой да. От Лъкавица. Да. И те двамата са направени на паметник от моя брат Александър Хайтов и Здравец в Смолен пред Родопския театър. И те двамата са, държат диви разкази. Mm-hmm. Няма такъв паметник... автор със своя герой и знаковата му книга «Диви разкази», което показва, че Асан Мешов е герой на прототип на разказа «Сватба» от «Диви разкази». Но какви писма си пишат? Асан Мешов е интересна личност от село Лъкавица, над град Лъки. Той е бил пленник в Първата световна война при французите и знае френски. Един такъв нисичък, не особено привлекателен, така по дрехи, по осанка, дребничък българин мохамеданин, но със страхотен ум, чувство за хумор и знания. И затова той, баща ми, обичаше да се пише с него. И като отиде в чужбина, винаги му пращаше, донасеше му армаган. Да. Така скъп подарък. Да. И веднъж му беше пратил огърлица в селото. И всеки подарък и всяко писмо от Хайтов до Асан Мешов събираше хората в селото, на средата на селото, да изкоментират от Хайтов пратения армаган, да прочетат писмото, което той е писал до Асан Мешов. И в това писмо той му описва къде е ходил, какво е правил. А пък Мешов мечтаеше час по-скоро Хайтов да му отиде на гости. А и той е ходил на гости при баща ми. И всичко това се създава и чрез кореспонденцията, сближава го с хората и ги оценява. И така влизат и в диви разкази като герой. Как става кръщаването на кръжока село Петково, Смолянско, на името на Николай Хайтов? В оздравителното училище един ученик е болен от рак. Той го предлага. Ами, на мен ми беше много чудно, защото аз и моя съпруг получихме покана да отидем на творческа среща в кръжок Николай Хайтов в село Петково. Той е българско село в Родопите. И аз много се очудих, че има кръжок на името на жив писател. Обикновено се слагат, нали, класиците, които не са живи. И този случай ни разказа там Георги Георгиев, млад учител, който събира учениците и казва как да кръстим нашия кръжок. Кажете вие предложете. И те един става и предлага, както казахте, по-късно болен от рак, заболял.
искаме и кръжока да се казва Николай Хайтов. Е, не може, казва Георгиев, ами просто на, такава е традицията. Трябва на класик да бъде, който не е жив. Е, ние ще направим нова традиция, му отговаря. Да. И ще кръстим кръжока Николай Хайтов. И така, няколко, три години мисля, че просъществува този кръжок. Много писатели правиха среща там в, с учениците. И така проникваше Хайтов в съзнанието и в живота на родопчани, които се гордееха, че той също е родопчанин. Как оценяше Николай Хайтов работа на Никола Гигов като кореспондент? Ами, Николай Хайтов обичаше хората, които не са много приказливи, и ги ценеше, защото смяташе, че у бъбривите липсва чувството за постоянство, да, за достоверност, да, на нещата, които, нали, те поднасят. И затова харесваше у Никола Дигов неговата кроткост, същевременно и борбеност, кротка борбеност, а и същевременно всичко, което пипне, точно го изпипва. И каквато и задача да му възложеше, той не възлагаше леки задачи, Никола Гигов правеше всичко възможно да изпълни стената на всичко. Не послушно, а защото задачите, изпълнени с трудности, бяха и така негова слабост. Никога лесното не го привличаше и проверяваше всичко. Даже баща ми беше му поръчал да провери в списъци, защо е бил изключен, къде са тези документи, дето са го изключвали, да, от партията. Да. И Никола Дигов, въпреки тази трудност, направи всичко възможно и се добра до тях. Как беше закрито списание Родопи и по какъв повод? Ами то официално не може да каже, че е направено събрание за закриване на списанието, но след промените най-напред така пострадаха те, да се каже, литературните неща, книжнината, вестниците, и тук списание Родопи просто не издържа материално. Той излиза 30 години от създаването на Родопите като окръг и до, от 66 до 96 година с неотменно главен редактор Николай Хайтов. Това беше съдбата на баща ми. Това беше кръвоносната му система. С своите писания там и с своите кореспонденти, и с темите, които разработваха, и древните теми, и за историята. Всичко това, във всяко един дом имаше списание Родопи, както казах и диви разкази. И Николай Хайтов, въпреки своя горд характер, изтърпя толкова унижение да ходи, да търси спонсори, да иска. По-рано, нали, държавните институции, специално и Отечествения фронт издаваше, поддържаше това списание. После те изпадат тези структури. И така трябваше той да се грижи, и толкова много от Родопите много го подкрепиха и събираха по нещо. Ма какво да съберат? Нямаше така изявени богати хора да дадат, да отпуснат. Да. А и честно казано, богатите не си пръскат много парите за списание и за книжнина и за литература. И така 96-та година то изгасна и стля в София. След това се създаде ново списание в Смолен, което и до сега излиза, но не е хайтовския дух вътре в него. И така хората вече по-малко пишат, по-рано пишеха много, пращаха рубриката Сладкодумци. И аз мисля, че една от причините баща ми да се разболее е и закриването на списание Родопи. Да, да, да. То беше неговия насъщен хляб. Да събира хора. Той там назначаваше хора, които не бяха долюбвани много от властта. Да. По-свободомислещи, ето, да, както с Георги Божинов. Георги Божинов, да. Да. Там в една от книгите, от преговорите на Георги Божинов, пише, че Хайтов му е завещавал хумарите в списание Родопи, защото нямал какво да еде. След куковица кока, което там упреква българи, които са пострадали от режима на Сталин в Москва, след това му забраняват. Да, в немилост, да. Да. И жена му е била уволнена. Те го уволняват като член кореспондент на Народна младеж, мисля, да, че беше. А жена му е била уволнена също като учителка. И тя се изкарвала
с шиеното на губление. И Хайтов го е подкрепил, като му е пускал във всеки брой очерци, като му е писал завещени хохолари. Да. Състрадателен беше. Как сближавахте 100 годишната на Никола Гигов? 60 годишната на Никола Гигов. На Никола Гигов или на Николай Хайтов 100 годишната? Ами, мисля, че на 60 годишната на Никола Гигов. Никола Гигов. Да. Защото вие ми навеждате на мисълта и на 60 годишната на Николай Хайтов, да. Която беше в Пловдив и която събра толкова много хора тогава. Имаме в Народния телефон, театър. Защото единствено липса зрители в това. Заповядайте. Здравейте. Да. Да се представя, аз съм Веско Цветанов, магистър историк етнолог. Роден съм в село Даволан, Плевенско. Пенсионирах се като директор на домна енергетика в АЕЦ, но се прибавя в родния край. Експерт съм към БАН по българо-румънски културни и исторически отношения, но често излизам професор Павел Павлов, част по България. Да. Но сега по темата. Сега, Никола Гигов е израснал в село Даболан, там завършва основното си образование и гимназията в Гиген. Така, заминал по строежите в Кърджалийско в Южна България. Въпрос към кака Елена. Защо преди години паметника на вашия баща Никола Хайтов вместо село Даболан е построен в град Голянкин, център на общината? Видяхме се с вас, поговорихме, но нямаше никой от социалистическото кметство на Голянци, освен един... Голянци. Град Голянци. С недодялан, исторически непросветен опит. Се да каже няколко литературно несвързани изречения. Не можах точно. На директора на Голянската гимназия Митко Нитов, почетава земеделието село Завлад, едно пламенно литературно историческо политическо слово, даде най-точната оценка на живота и примера Николай Хайтов и посланието към бъдеще поколения. А сега домът и квартала село Завлад, където израсна Николай Хайтов. Бате Колю, както го знаем ние, казвам ви го директно, е един джурасти парк. Метицата Харха Берси няма, че тук израсна Никола Гигов. Със собственото аз и доказал се като писател, поет и общественик. Какво да очакваш от селски кмет, сменил след 90-те години всички партии от политическия спектър с партийните бретев с катани скрина. А Николай Хайтов обичаше, много обичаше своя зет. Прям, но никога по течението на живота. Благодаря. Да, мерси. Имаме зрител на телефона, още един, заповядайте. Да, заповядайте. Алло? Да. Алло? Обажда се Данка Николова Канинска. Да. Канинска Милева. Спрете звука на телевизора. За мен е истинско удоволствие. Смете за звука на телевизора, защото не се... Така. Добре. За мен е истинско удоволствие да слушам моята бивша преподавателка по български език и литература, госпожа Елена Хайтова. За мен е духовен празник, че тя представя новата си книга Орли от пламък. Искам да споделя следното. Мъдрите творци на българското слово Николай Хайтов и Никола Гигов са орли и пламък. Двамата завладяващо и оригинално възпяват подвига на храбри и силни родолюбиви родопчани. Момчил Нак, капитан Петко Войвода, на девойките дали имена по-късно на местностите Невястата и Кървава стена. На народният будител Келеса Въщо и много други.
по родопската земя почиват костите на много знайни и незнайни герои. Техният непокорен характер и любов към родината дават полет на мисълта и на двамата творци. И те ни радват с непреходните си книги по родолюбие. Родопският бит и душевност са изкрити. Те са и пламъкът, съхраняващи топлината на бащиното огнище. Този пламък гори в сърцата на Николай Хайтов и Никола Дигов. Двамата са и порли, и орли, и пламък. Радват се на зеления цвят, на гората, да, на боровите дървета, на шума на потоците, на горския повей, идващ покрай шумките от габър. Да. Николай Хайтов бди зорко над планината. Пази я като орел на орлите си. Лите си. Защото под сянките й отпива животворна вода и утолява жаждата си. Да, мерси. Има още един зрител. Вие споменахте някои забравени имена, като Петър Стъпов, Петър Славински. Вие споменавате Марин Кадиев, който не е забравен, слава Богу, и е председател на Съюза на свободните писатели. На независимите писатели. Да. Които поздравяват Никола Гигов по случай неговата си 60 годишнина. Искам да кажете Николай Хайтов. Да, точно така. Какво ще кажете за Николай Хайтов и театрите? Един момент преди това, понеже зрителя, който се обади, откъде беше, много слабо се чу, споменава за паметник, за Дъбован. Да. Аз не можах точно да чуя, за да говоря какво искал да кажа, но без точно да съм чула, искам да кажа, че паметника, мой брат Александър Хайтов прави много паметници на видни българи и също така паметник на баща ни Николай Хайтов. И в Голянци той направи един чудесен паметник, който е с пеещо птиченце на рамото на Хайтов. И Голянци, жителите на Голянци се гордеят с този паметник. И аз така искам да изкажа благодарност на този град. И специално на Димитър Нитов, който учител там. Той ли се обади? Не. Да, който е учител там и който е голям привърженик на Хайтов и направи много за Николай Хайтов, така сред учениците и с творчески срещи, които ни е канил там в негова памет. Не чух за Дъбован, но Никола Дигов там е живял с много хубави чувства и просто аз искам да отправя благодарност към местата, където е живял, идвайки от западните покрайнини. Така. Другото не можах да го чуя, затова няма да взема повече отношение. Ще кажа само за 60 годишнината на Хайтов. Марин Кадиев казва, че България се оказала малка. Не само Пловдивския театър, където дошли 1000 души, на театъра поема 700. България се оказва малка да побере любовта към Николай Хайтов. И затова той се обръща към към родителите, които не са живи на Никола Дигов и казва да бехте живи само да видите вашия син каква почет изпитва в България. Също така му оказват и своята почет. И Петър Стъпов и много писатели, които го поздравяват и му пожелават още такива книги да пише, като... Имам резител телефона, да не го изпуснем. Да.
Кой се обажда, откъде? Добър ден, Нихерц от Средна гора съм, благодаря ви. Да, бе. Имам въпрос към вашия гост, дъщерята на нашия писател Николай Хайтов. Има ли Николай Хайтов произведение, които да отразяват най-новото време, т.е. така наречената промяна, мирна революция след 89-90 година? И кои са тези произведения, ако обича госпожа Хайтова, т.е. ако греша, дъщерята на дъщерята на Хайтова? Благодаря ви, това ми е въпрос. Ако има такива произведения, нека да ги съобщи, кои са те, които отразяват днешното съвремето след 90-та година до днес, до неговата кончина. Благодаря ви. Да, мерси, мерси. Да, благодаря ви за въпроса. Искам да ви кажа, че баща ми, за съжаление, не успя да види това свое произведение, което то пишеше дълго време. Това се нарича Троянските коне в България. Да. Една книга в две части, събрала интервюта негови и виждания за това, кои са Троянските коне в България. Да. Нали? Тези, които главното, това са от родителите. Да. Тези, които тласкат България към гибел, тези, които нямат самочувствието на българи и затова не разбират какво значи България, и за тези, които не признават нито литература, нито творчество и само обичат да калят хората, калните пръски, които са хвърлени срещу Хайтов, и обвинението му вече в новото време. Вижте, по времето на социализма Хайтов беше обвинен за вредителство, за разни неща. А в новото време изключен са появили... от БКП. Пък тези пък прояви. Хайтов бил проникнал в дома на Яна Язова, видите ли, американски гангстер Хайтов, и откраднал нейните писания за Левски, и си създал на базата на нейното творчество, свое творчество. Виждате ли каква глупост, каква световна глупост и каква мерзост? Големият талант Николай Хайтов да краде от друг талант, сякаш самия той не може да напише. Ето, и такива хора той е разобличил. И изобщо за големият писател няма ново и старо време. Има една и съща тема, българската тема. Аз съм правил за Яна Язва, за романа и Шипка. Беше великолепен роман на Шипка на Яна Язва. Да. Какво ще кажете за Николай Хайтов и театрите? Ами, Николай Хайтов ходеше където има премиери за негови книги. И навсякъде, в театрите, ходеше навсякъде и правеше бележки към актьорите, той като радетел на чудесния български език, как произнасят думите, изобщо как се оправят с текста. Той като човек, който милее за български език, имаше своите претенции към актьорите. Днеска няма такива претенции и не всички актьори могат да се слушат, могат да им се разбират думите, неясно говорят, а той беше изключителен човек с живо чувство към езика и смяташе, че ако артистите не произнасят текста както трябва, всичко е загубено. Затова имаше някакви такива разправи с режисьорите, с другите. Хайтов без спорове не е Хайтов. И така се получи, че въпреки тези негови изисквания към артистите, той спечели много от любовта на театрите в Кърджали, в Пловдив, в София, както е известно. Даже го молиха да напише специално пиеси за отделни театри. Така че както киното, така и театъра обръщаше поглед към Николай Хайтов и го молиха да напише специални пиеси за всеки отделен град и театър. В студиото влезе Илица Гигова, която е внучка на Николай Хайтов и дъщеря на Николай Гигов, на Никола Гигов. Покажете там илюстративния материал за
Николай Хайтов и изобщо. Ще започна с портрета на Николай Хайтов, който е последният мой портрет, направен тази година във връзка с изложбата «Родопският свят на Николай Хайтов». Тази изложба в момента е в читалище Николай Хайтов и до вечера ще бъде откриването от професор Станислав Помокчиев, да, за което се радва много. Представени са илюстрации, това е илюстрация към Козият рог, представени са пейзажи в акрилна техника върху платно, като за тези пейзажи са взети стружки от дърветата бор, ела, смърч, които създават една фактура и релефност на изображенията. Както Николай Хайтов харесваше гората чрез слово, така аз изобразявам природата чрез багри. Освен моята изложба, представям и изложба на ученици от клуб Пленер и към Пловдивското училище Патриарх Евтимий. Това е една грамота, която е за този клуб във връзка с изложбата ни в Лондон. Първата изложба в Лондон по повод Николай Хайтов, но освен в Лондон включваме и Яврово, родното място на писателя, с творческите работилници, които пресъздаваме с багрите на красивата природа. Няколко думи за изложбата. Мога ли да кажа? Да, разбира се, да. Това става въпрос. Тази изложба, както казах, представя... Да. Вдъхновена е от разказите, диви разкази, да, Шумки от Габър, да, но не само от, като илюстрации, а и от спомените, детските ми спомени, да, също и от миговете, в които спира дъха от вълнение. Да. А такива мигове имаше, когато гостувах при дядо ми в село, да, Яврово. И ставахме сутрин рано към 5 часа, за да посрещнем изгрева и събуждането, да, на птиците. Тогава той ми, да, предаде този урок за мравките. Интересно. Ама да, какво беше отношението на Николай Хайтов към животните? Интересен въпрос. Да. Защото този свят той ми го разкри в планината Родопа, в могилата, където всяка сутрин той отиваше да провери събудили ли са си, да, животните, в какъв състав са, дали сойките, връбчетата, да, дали мравките са си на място. За мравките, понеже са най-мъничките животни, да, това ми каза. Забележи, мравките не пренасят едно семенце, което да ги изхрани за през деня, не пренасят семенце, което да изхрани децата, да, им, или пък това, което ще изхрани рода им. Те се грижат за гората, за многото дървета. Това е още по-ценно. Каза ми да го запомня. Това е едно християнско схващане. Да. И това беше първият му урок, който той ми предаде чрез животните, да, за света. Какво беше мнението на Хайтов за художника Михаил Карапаунов? Професор Карапаунов, дългогодишен преподавател в академията, да, беше много добър приятел, както с Николай Хайтов, така и с Никола Гигов. Да. Той пресъздаваше образите като родовчани, като моменти от сватби, празненства и с родопския край. И по това те си имаха много допирни точки, както и с преклонението през красотата на родопчанката. Да. Аз мога ли само, да, нещо се, да добавя, да, че Николай Хайтов казваше, че в творчеството, в картините на Карапаунов диша България. Да, да, да. Докато другите картини, други художници, например, не личи патриотичното българското, а тук Карапаунов стъпва на здрава родопска пета и създава своите творби. Какви бяха отношенията на Хайтов и Борис Димовски? Той е много скромен човек беше Борис Димовски. Да. Тук вече имаме слово и рисунка. Борис Димовски, известният карикатурист, да, и двамата са, да, от Яврово. Да, интересно.
ние участвахме с ученици в този проект Хайтов-Димовски, който се създаде и за който се създадаха творчески работилници, за да се запознаят младите хора, ученици, студенти и творящи хора с творчеството на двамата големи писател и художник. Пред тях се разкриваше света на Николай Хайтов чрез актьори, които изнасяха разкази и се показваха карикатури на Борис Димовски, които той е правил като шаржове, правил е и на Николай Хайтов, публикувани са в известни списания, нали, свързани с писатели. И този свят бе представен в село Яврово пред децата и жителите на селото. Какво ще кажете за Николай Хайтов и театрите? Кои постановки са се играли там? Най-вече по земята, пазачът на овесената нива. Николай Хайтов, както казах, е така с предирчиво чувство към артистите. И той разказваше как някои пиеси, които е писал, са се съобразявали с политиката. Да, в момента, когато нещо не е включена царевицата, например, в драмата му, той трябвало, това предварителните обсъждания, да включи царевица като елемент. Нещо, което Хайтов никак не харесваше да му диктуват какво да пише и какво да поправя. Така че, макар че беше така чепат, пак го търсаха и пак искаха да им пише, да пише пиеси, защото той, неговите пиеси гъмжаха от конфликти. А пък няма ли конфликт в една творба? Не струва. Така че, затова и в Германски град там печели негов разказ, който по-късно става пък и театрална постановка «Пазачът на овесената нива» и Марио Скуркински изпълнява. Театрите, сега артистите правят и моноспектакли. Я мразител на телефона. Заповедайте, кой се обажда и откъде. Ало? Да, заповедайте. Чуваме ли се добре? Сега да. Чуваме се. От кой се обажда и откъде? Ой, защото преди малко се обади, не се чуваше нищо. Да. Аз съм Веско Цветанов, историк етнолог. Да. От село Дъбован, Плевенско. Поздрави на кака Елена и на момичето. Казвам момичето, защото е на годините предполага на моята дъщеря. Сега, Никола Гигов е израснал в село Дъбован. Да, аз съм от село Дъбован. Завърших атомна енергетика, бях директор на Дом на културата в АЕЦ Козлодуй, пенсионирах се, прибрах в родния край. Там той завършил основно си образование, гимназията в Гиген. Заминал по строежди в Кърджали, Южна България. Въпрос към кака Елена. Защо преди години паметника на вашия баща Никола Хайтов вместо село Дъбован е поставен в град Гулянци, център на общината? Видяхме се с вас в Гулянци, поговорихме, но нямаше никой от социалистическото кметство на Гулянци, освен един недодялан и исторически непросветен, опита се да каже няколко литературно несвързани изречения. Но благодарение на директора на гимназията Митко Нитов от село Дъбован, земеделец, едно пламенно литературно историческо слово и политическо даде най-точната оценка на живота и примера Николай Хайтов и посланието към бъдещо поколение. А сега на домът и квартала в село Дъбован, където израса Никола Гигов, не се обиждайте, казвам го направо, един джураси парк. Кметицата Харкабер се няма, че тук израса Никола Гигов. Ама той е от западните покрайнини. И доказал, че Никола Гигов е западните покрайнини. Каквото очакваш от селски кмет, сменил след 90 години всички партийни и политически партии от нашия спектър. Партийните билети с катани с клина. А Хайтов обичаше, много обичаше своя дет, защото е бил прям и никога не е живял по течението на живота. Това мога да ви кажа. Мерси. Какво ще кажете за това изказване? Никола Гигов е от западните покрайнини. Да, но той е живял в село Дъбован. Нали, там се установил със семейството. А той, доколкото разбрах, пита защо паметника е в Гулянци, а не е в Дъбован. Нали така? Да. Еми просто Гулянци са били по-предприемчиви, повече настоятелни. И
Не знам, Николай Хайтов не е така свързан според мен, аз доколкото знам с Дъбован, както Никола Дигов. Да, да, да. А може би Никола Дигов заслужава да му се издигне паметник, да, и в Дъбован, да, и в Гиген, където е учил, защото той е голяма личност, известна по целия свят, въпреки неговата скромност заслужава това внимание. Я, един зрител още се задам. Последен зрител, заповедайте. Последен зрител. Кой се обажда, откъде? Ало. Да, откъде се обаждате, откъде? От Казанлък, Христина Банова се обажда. Да. Да. Приветствам Елена Хайтова. 100 години от рождението на Николай Хайтов. Цяла България отбелязва тази дата и ние, жените туристки от клуб Орлица, също отбелязахме тази дата на 14 май по наша инициатива и със съдействието на Литературно-художествения музей Чудомир, Елена Хайтова представи своята книга «Орли от пламък». Книга за двамата родопски писатели. Баща и големият писател Николай Хайтов, който казваше: и главата да ми отрежат, аз пак ще се остана българин. И съпругът е орфиста Никола Гигов, който цитираше: ще бъда българин до сетния си дъх. Срещите ни с Елена Хайтова и съпругът е Никола Гигов датират от 2004 година и до днес, въпреки че Никола Гигов не е вече между нас, тези срещи продължават. Те са празник за нас. В Казанлък Елена Хайтова намери много приятели, тя как като че се срасна с него и не напразно усетила дъха на Розовата долина и долината на Тракийските царе, тя довърши своята книга тук в Казанлък. Николай Хайтов има едно чудесно есе, докато са живи, в което той призовава всички деца, пораснали вече, да кажат непременно на своите родители колко много ги обичат и уважават. Много ще е късно, когато те, родителите, отидат в този свят да им благодарим. Всичко трябва да се прави приживе. И Елена Хайтова изпълни това завещание на своя баща. Тя приживе издаде книгата «Безумният Орфей» за своя съпруг Никола Гигов по случай неговата 70 годишнина и както тя пише в книгата си: искам с бащиния завет да, да се обърна към него, докато е жив, а не после, и да му благодаря. Николай Хайтов, момент само. Скъпа Елена, в момента всички твои приятелки, жените от клуб Орлица, сме пред телевизорите. Обичаме те, чакаме те с нетърпение в следващите срещи. Поклон пред тебе. Приветствам и телевизия СКАТ за всичко, което направи, за името на Хайтов да не заглъхне. И за книгата «Живи разкази», която издаде по случай 100 годишнината от написателя. Благодаря. Сега, защо работниците от СПРА Баня се застъпват за Николай Хайтов, когато е бил уволнен? Ами, както казах в началото, Николай Хайтов е обичан много повече от обикновените хора, колкото от вишестоящите. Питате защо? Да. Просто защото е честен, да, защото той е правил всичко за работниците, защото себе си никога не поставя на първо място и защото той разчита на добротата и добросърдечието на този вид от хора. Аз искам да изкажа своята благодарност към вече покойната Косена, да, Панева, да, изключителна, да, журналистка, да, работеща в работническо дело, но нямаща общо с догматизма, да, който съществуваше, който показва, че на всички места има всякакъв вид хора. Не бива да мерим с един аршин черно и бяло. Ето тя предизвиква тази анкета. Изглежда, за да измие позора от пуснатата статия преди време, вредителствата на един специалист. И работниците призовани да изкажат своето мнение и го изказват. И вижте какво виждам аз и това го отразявам в моята книга. Значи не са прави тези хора, които казват, че българският народ е тъп, глупав и не умееш да се бори. Ето вижте, в това време, сталинското време, 50-те години, когато да кажеш своята мисъл е нещо много страшно,
Тези работници, прости обикновени хора, се застъпват за Хайтов. А за да се застъпиш за Хайтов, когато е обвинен от най-високо място, в онова време си е повече от дисидентство. Това е смелост на обикновените, на простите хора. И аз им благодаря на техните потомци сега. Какъв е откликът от книгата «Последните мигове и гробът на Васил Левски»? Ами това е темата на живота на Николай Хайтов. Да. Той си отиваше вече от този свят и на машината, неговата машина, в вилата в Яврово стояха неизписани още листи за Васил Левски. До край мечтаеше да бъде посочено мястото, където той недвусмислено с много факти и аргументи доказа къде е бил препогребан, уверен. Да. Хайтов, нали, като поклонник на документа, с много документи, с много дискусии, доказа своята теза. И аз се радвам, че той, така, че ние, неговите потомци, довършихме делото. И такава плоча и със съдействието на телевизия Скат се постави на църквата Света Петка Самарджийска. Да, аз съм правил с Сашо Хайтов предаване, да. Едно правите. Предаване преди 10 години. Да. Но ето млади хора, които като са прочели книгата «Последните мигове» на Левски, две студентки веднага се обаждат на баща ми и казват къде да дойдем, какво да направим, да бъде поставена плочата и как ние да съдействаме. Ето вижте младите хора как реагират на Хайто. Значи той си остава човек, който сплотява целия български народ, включително и младите хора, които не винаги се отличават с родолюбие и зрелост, но тези хора подкрепиха горещо книгата. Нямам време да дам повече на зрителите да се обаждат. А нещо в тази връзка за Левски. Да, разбира се. Гласът на Николай Хайтов, баща ми написа едно стихотворение, което свързано с дядо. И едно четиристишие по повод 100 годишнината от рождението. Не вярвайте, че в гроба аз лежа. Ковчега си превърнах в бяла маса. И птиците до гроба ми лежат. И Левски ми дари съзвездно расо. Говорим за Левски. Това стихотворение звучи като стихотворение от Франсуа Виан. Никола Дигов за Николай Хайтов. И този свят на човешкия дух, който дядо пресъздава в образа, в търсенията си, в завета, който ни отправя. Майка го пише в книгата «Заветът на козият рог». Той го отправя към героите си, към високите дървета, към Левски, към Ботев, към капитан Петко Войвода. Той го отправя и към нас, към потомците му. Този завет, че на него не му сладни всичко, което е дадено на готово, а онова, което е извоювано в борба, онова, което е извоювано чрез трудния дух на упоритост и цел, сме си го поставили, за да го постигнем. И аз искам да благодаря на хората, които бяха много отзивчиви във връзка с този родопски свят на Николай Хайтов и за човека, който създаде дори един клип, свързан с представянето на изложбите ми. Той е почитател, казва се Стефан Сираков от Асеновград и представи много хубаво изложбата, а много вълнуващ е факта, че в Бургас... Ето хубаво. Това е точно клипа, който направи един родопчанин, всеотдаен. Това е честването благодарение на телевизия Скат, което се осъществи на 15 септември. Библиотека в Асеновград, която направи голямата изява с картини и произведения от децата. Тук се усети духа на планината, Яврово, душата на леса, тези листа, които падат край портрета на Николай Хайтов, ги издирихме с учениците по родното място и търсихме келевия габър, този габър, който дядо описва и който прави съзвучие. Хубав пейзаж. Ами тези пейзажи, които са с фактура точно от дърветата и дядо казва, аз идвам от гората и съм кастрен с брадва. От тези дървесни стружки и от тревите и сеното, тишина, картината,
и върхове, то има също към върха. Тези картини в Бургас, гостувайки, дойдоха инвалиди, които не виждаха. Те ги опипаха с ръка и видяха структурата на дървет, усетиха мириса на гората. И това послание, тук прозорецът е направен от родната му къща Яврово, вижда се могилата и това, за което разказвах за птиците, а отстрани са халищата, чергите и чаи за отродопите. Преди залез е тази картина, изгревите, залезите, душата, която пресъздава той, аз чрез слово, чрез естествените декори, това е пейзаж. Възпойна. Да. Времето, когато той беше с баба, това е картината Родопчанка на фона на Асеновградчани с родопските китки и песните, които те ни поздравиха. И силата на Родопчанката, която е горе при тръните и при естествените декори тук с планините. Това е картината Улицата, защото улицата, както може и горският дух, това е картината, която пресъздава гората и величието ѝ. Този свят, открит с очите и погледа на Твореца, село Загражден, село Копривчица, градове, които са и села, които са с личности, невястата, с легенди, свързани и с близост до Орфеевите скали. Обичта на хората, това е заветът и в книгата на майка, омразата да превърнем в обич. И обичта към невястата и самата героиня, която се хвърля, за да запази родното. И цветовете, и багрите, и лунната долина, картината в момента, която Никола Гигов я нарича така. И заключена между невястата, Кайнадина, този край и селата, село Косово, близост до Хвойна, това е Утро в Хвойна, където с баба ми са обикаляли из местностите до Орехово, Лисичево, Персенк. Това са върхове и с конете, които преди паша те са обикаляли района. Посещаваше ме ето тук в Смолен до езерото, което живея. И посещавахме Орфеевите скали заедно с дядо и слушахме неговите легенди на татко за Орфей. Той се прекланяше пред това, което е написал за Орфей. Ето това е свят на вълшебства и загадки картината. И огледален свят, защото ние се оглеждаме в нашето минало. И портрета, първия портрет, който създадах за неговата 75 годишнина, а това е да се завърнеш в бащината къща. И всеки от нас с обич се завръща там, а църквите са храм в църквата в Хвойна. Какво беше отношението на Николай Хайтов към документите? Писателят Никола Радев, който беше след баща ми председател на Писателския съюз, най-добре описва това чувство и отношение на Хайтов към документа. Той казва, че Хайтов имаше вълча стръв към документа. И не може да няма такава стръв, защото благодарение на фактите, които той търсеше да докаже своята теза за Левски, най-вече му помогнаха документите. Как може да спориш с учени и да доказваш своята правота, ако не си използвал и изследвал документи? И затова той уважаваше хората с богати архиви и предаде голяма част от своя архив на Пловдивския държавен архив, защото го намери най-достоен да съхранява неговата книжнина и неговите писания и неговите документи. Какво мислите за Хайтов и народния хумор? Той има невероятно чувство в неговите разкази за хумор. Да. Аз казах и преди малко, че той се доближава до хумора на Чудомир, но на мен най-много... И Елин Пелин. Да, и за Елин Пелин, но на мен най-много ми харесва, когато той описва посещението си в Цариград. Освен, че пише за Аскири музей. Че пише за Аскири музей, той там иска да покаже пример на
патриотичното чувство на турците към своите събития. И казва, нито една битка в Аскери музей не е описана като загубена битка. Турците са дали, да, не разбира се, но те са дали само победите на турската армия и по този начин се възпитава народа. Така че ние трябва да вземем примера. Не така да хвалим народа без нищо, но да не подминаваме големите битки, големите личности, за да се храни българския народ. Хайтов казваше, хранете народа, ако не с друго, с легенди. Той става по-патриотичен и обича още повече своите герои. А който обича героите и легендите, той не може да не обича и България. Къде я отпечатам първия разказ на Хайтов? Мисля, че списание Християнче, Костото Еленков държи правата на списание Християнче. Той обаче няма преди да го издава. Еми, първият разказ, точно в това списание е отпечатан и той пише трети клас. Това е старото обозначение на класовете, мисля, седми клас или кога бе. Сега, още една мисъл на Хайтов. Според Хайтов, бюрокрацията е вечна, по-корава от гранит и по-зрела от дрян. Национализмът, като стара дреха, еластична, непогатима, като стара дреха, еластична като паяжината. Скъсло ли е нашето общество с бюрокрацията в съвременните демократични условия? С една дума. Бюрокрацията винаги е имало. Да. Имало е през по време на фараоните. Да. Има я и днес. И казва Хайтов, да се преборим с нея. Трябва да сме по-силни от една стоглава ламя. Кажете две думи за заключение. Аз мисля, че победа върху всичко това, това са крилете на Твореца и изписаното върху чешмата в село Яврово. Да, да. А криле имат само тези, на които сърцето им иска да лети. Идеално. Идеално. Трябва да сложи край на предаването. Другия път от 10:30 до 12:30 пак гледайте ни.